Поръчка за 30 детски комплекта. Да ги направим заедно. От детска градина ни поръчаха да изработим спални комплекти от Рамфорс, който е 100% памучна материя, осигуряваща мекота и комфорт за малките деца. След консултации с клиента и според наличните ни платове, се спряхме на десен, подходящ за момчета и момичета с весели мечета. Преди да започнем ушиването, внимателно подготвяме машината за работа, за да сме сигурни, че всяка част от комплекта ще бъде ушита по най-добрия начин. Всеки ръб внимателно се подгъва и всеки ненужен конец се отстранява. Така гарантираме качество, прецизност и дълготрайност на всеки ушит комплект. На ушитата юрганска торба засичаме отвора, в който ще бъде поставена улекотената завивка. Така гарантираме, че всичко ще пасне перфектно и детето ще получи максимален комфорт. След техническата част, сега е време да подготвим за комплектоване и за вземане. Готовите юргански торби, долни чершафи и кълъвки, както и олекотените завивки и възглавнички, ще опаковаме заедно, но нека ги разгледаме отблизо. Те са изработени от Рамфорс, 100% памучна материя, която е нежна към детската кожа и позволява на тялото да диша свободно. Осигурява топлина, мекота и комфорт по време на сън. Внимателно пакетираме всеки комплект по-отделно, като се уверяваме, че всяка торба, чершаф и калъвка е перфектно подредена. Вниманието към детайла е наш приоритет, защото всяко дете заслужава уют и комфорт още от първия ден. Олекотените завивки също са изработени от висококачествена Рамфорс, 100% памук, а пълнежът е внимателно подбрана вата. Дебелината е оптимизирана, така че да осигури максимален комфорт за вашето дете. Детската градина ни поръча да изработиме детски възглавнички. Малки, пухкави и идеално съобразени с нуждите на всяко дете, за да създават уют и спокойствие. Всяко дете заслужава най-доброто, а ние сме тук, за да го осигурим. Ако искате и вашето дете да почувства това, всичко, което ви трябва, е в описанието.